работа. Господин Иванов, престижна, както вие казахте, историческа победа. Очевидно напускате този отбор. Какво е бъдещето пред Черноморе? Черноморе има един добър изграден отбор. Надявам се следващия треньор, който дойде, така да продължи по същия път развитието на отбора. Не мога да коментирам и не искам да коментирам кои футболисти ще бъдат освободени, кои ще вземат, но съм убеден, че с двама-трима играчи, които да усилват конкуренцията на някои позиции, и този отбор ще играе съществена роля при следващото първенство. Господин Иванов, предстои мач срещу Левски през седмицата. Вашите очаквания за този блъсък? Моите очаквания винаги са от нашия отбор да победи. За мен този въпрос, когато ме питат, аз винаги отговарям по един и същи начин. След като си професионален спортист, ти трябва да се стараеш всеки мач към винаги. Независимо дали играеш по време на тренировка или по време на мач, трябва да се стараеш винаги да побеждаш. Ние няма да направим изключение. Играем пред наша публика, играем последен мач пред наша публика и би трябвало да покажем една добра игра. Събраха се много мачове, през 3 дни срещу сериозни отбори. Има вече умора в нашите футболисти и целта ни за този мач с Левски да ги възстановим по най-добрия начин, за да можем да бъдем едно добро ниво. Остана много малко до края на първенството. Няма как да избегнем и темата за вашето завръщане в Левски през седмицата. Отново излязаха много спекулации, че се завръщате с Станимир Стоилов, с Димитър Димитров, троен тандем. Днес излезе информация, че вече сте осъществили дори първи трансфер от Лазар Балтонов. Има ли нещо вярно в тези информации? Аз казах, че Левски няма да коментирам до момента, докато не си свършат ангажименти към Черноморе. Това ще бъде до 18 май. Така че няма защо да коментирам в момента Левски. Много неща се изписват, които не са верни. Няма нужда сега да коментираме каквото и да било. Има разговори с играчи, аз не мога да го крия, но сега не е нито времето, нито място да коментираме кои са те и с кои треньори и какво са. Някои от тях играли ли нас?